Здравейте! Слушате подкаст Заря, където и най-големите и шантави идеи и фантазии оживяват. Но защо Заря? Дали заради искрата въображение, която ще запалим във вас тези истории, или заради усещането на точно това детско щастие, което само нещо толкова просто като зарята, осветяваща небето по нова година, може да породи? И да, и не. Това е името на нашия клуб, който основахме преди повече от 7 години. Наименование, образувано от първите букви на нашите имена. А кои сме ние ли? 4 момичета, чието запознанство се е случило още когато сме били невръстни дечица. Преди повече от десетилетие. Ние се разпръснахме в различни градове с течение на обстоятелствата, ала това не попречи на приятелството ни да остане цяло. За момента истинските си имена ще запазим в тайна, но вие можете да ни наричате Зиарт. Име е вдъхновено от моята страст към изкуството. За сега Анлибрия и Ремуза ще запазят гласовете си само за тях, въпреки че стоят точно в съседната стая и шумят и най-вероятно в момента им чувствате гласовете, но това няма значение. Анлибрия най-вероятно винаги ще бъде зад своята книга, докато Ремуза се смее в момента в съседната стая и свири на цигулката си доста често. Аз съм Яриона, име породено от страстта ми към астрономията и в името ми може също да намерите едно от любимите ми съзвездия Орион. Както виждате, нашата история е започнала да се пише преди много години. Когато още сме се чудели коя ръка е дясна и коя лява, и най-важното, когато въображението не е имало граници и решетки, поставени от чуждите мнения. Тогава всички сме изпитвали удоволствието на това да си представяме, че 3 дървета са магическа гора, че в облаците има затвор за феи, които трябва да спасим, или че в кръглите шахти по земята в парка има портали към друг свят. И най-магичното е, че се е случвало точно пред очите ни. И нито за момент не сме се усъмнили, че всичко е сам плод на въображението ни. Сякаш сме могли да усетим крилата на гърба ни да пърхат и магията да строят върховете на пръстите ни. Това усещане искаме и да ви предадем, да ви накараме да се засмеете на всички наши щури истории, които сме измислили за вас. Истории, които ние като малки сме играли и създавали. Истории, които да развият въображението ви. Само трябва да затворите очи и да си представите героите, като филм да играят в главата ви. Поставили сме си за цел да помогнем на днешните деца да живеят също толкова красиво детство, както нашето, изпълнено с игри, магия и вълшебство навсякъде около тях. Нека използваме технологиите, за да ги научим на човешките ценности и да помогнем за изграждането на едни умни, креативни и напредничави хора. Нека въображението им да тръгне по пътя на нашите истории и да ги отведе до създаването на техни собствени. Защото бъдещето иска хора, готови чрез креативност да създават нови, по-добри времена. А коя ще е първата история ли? Ще ви представим родословното дърво на семейство Карагьозови. История на едно семейство пълно с много смях и комични случки, които наистина си струва да бъдат чути. Ще се срещнете с герои от всякакви възрасти. От пеленачи на няколко месеца до старейшини на над 100 години. Ще се разкрият пред вас със своите личности и ще станат ваши верни приятели. Стига, разбира се, да ги допуснете до себе си. Събудихме ли интереса ви? Ако е така, само трябва да се абонирате, за да не пропуснете нито една история от сезона. Очакваме ви!